Добър вечер! Добър вечер! Най-накрая започваме. Здравейте! Надявам се всички да сте седнали удобно. Добре дошли! Добре дошли на сцената на City Stage. Аз се казвам Петко Желязов и съм част от екипа на Рацио. За мен е така истинско удоволствие да открием новия сезон 2020 година именно с това събитие. И това не е случайно. За пръв път започваме с представяне на книга. Сега, повечето от вас вероятно знаят какво ние правим. Ние се занимаваме с популяризация на науката. Опитваме се да покажем красотата и вдъхновението, което науката може да ни донесе. Имам много така различни начини, по които това нещо може да се случи ефективно. Не малко учени и ентусиасти в областта на науката са започнали своето интелектуално пътешествие, като са гледали някой хубав филм. Примерно гледали са Спилбърг, после Ридли Скотт, стигнали са до Кубрик, точно в тая последователност. После сигурно са минали през лабораторията на Декстър, кой знае, аз съм много стар вече, не знам какво точно се случва. Въпросът е, че има много различни начини, по които науката може да бъде представена. Един от тези начини е това, което ние правим. Ние се опитваме да възродим добре забравеното изкуство на интелектуалния спектакъл. Но един от най-ефективните начини за комуникация на науката, безспорно, е книгата. Всеки от вас е отварял хубава енциклопедия, която е илюстрирана добре, която съдържа в себе си всички основни атрибути, които превръщат книгата в, може би, най-красивия човешки артефакт. Или поне това е мое лично мнение. Днес представяме именно такава книга, Възход и падение на динозаврите на Стив Брусате. Това е книга, която съдържа в себе си всичко. Имаме раждане и смърт, имаме прекрасни визуализации, имаме една красива история за природни катаклизми и една лична история за пътешествието на един млад човек в неговото интелектуално пътешествие, което в случая е палеонтологията. Така че това е една книга, която съдържа в себе си действително всичко. И за да бъде тя завършена, освен благодарение на така прекрасната редакторска работа на Благой Иванов, имаме превода блестящият на Майя Маркова също. Имаме и безспорният принос на нашият гост тази вечер, който със своите илюстрации безспорно прави тази книга завършена. Само да вметна книгата, може да я видите чисто физически там непосредствено близо до входа и може да си я закупите. Преди да представя нашия гост, така радвам се да мога да кажа, че излъчваме и наживо. Ако някой от вашите приятели не е имал възможност да се присъедини към вас, може да му драснете. Благодарение на StreamerBG могат да гледат това събитие лайв. А що се отнася до нашият гост? Владо Николов е един изключителен човек, който така рядко се срещат в съвремието така хора, които съчетават в себе си ренесансови качества. Той, освен че е учен, палеонтолог и геолог, в момента работи в Софийския университет, той е палеоилюстратор, което мисля, че го прави уникален. Не знам, вероятно няма много активни такива в момента. Илюстрациите му са абсолютно фантастични. Имал съм привилегията да водя разговор с него, страхотен човек. И той днес ще ни представи Света на динозаврите. Малко по-късно в събитието ще имаме възможността да се включим и наживо с самия автор на книгата, с Стив Брусате. Ще си поговорим на английски, може и да се опитам да преведа, но не мога да ви обещая, зависи как ще тръгне разговора. И след това ще завършим разговора с една кратка дискусия с Владо. Сега и това е за което сте дошли. Светът на динозаврите. Не съм виждал толкова много хора от последното ни събитие за звездите. Обикновено астрономията се радва на такъв интерес. Но динозаври все пак. И така, without further ado, Владо Николов. Владо, заповядай. Здравейте. Не очаквах толкова много хора. Много се радвам, че има такъв интерес. Тази вечер ще си говорим за динозаври. Най-хубавото е, че сте дошли по собствено желание и няма на къде да бягате. И мисля, че в началото е добре да започна с кратко представяне. Казвам се Владимир Николов, както вече разбрахте. Палеонтолог съм. В момента съм докторант към Националния природонаучен музей. Основно се занимавам с ходене по терен, копаене от време на време, висене от въжета и събиране на кости от динозаври, които после изследвам в
лабораторни условия под микроскоп, но освен това съм и палеоилюстратор. Ако се чудите как се правят палеоилюстрации, в моя случай по този начин на леглото. Въпреки, че не го препоръчвам, не е много удобно, но 90% от нещата, които ще видите като илюстрации, които са лично мои, са включени в презентацията, са направени по този нетрадиционен начин. Тази вечер ще си говорим за динозаври, но няма да си говорим за динозаврите, които познавате от филмите и от литературата. Не става въпрос за генетично модифицирани животни, а за истинските животни, които са обитавали нашата планета преди милиони години. И плана беше да започнем с гласа на Морган Фриман или на Дейвид Атънборо, но момчетата от Рацио ми казаха, че нямало бюджет, така че просто ще си представяте. Това е планетата Земя преди 750 милиона години, повече от 500 милиона години преди да се появат динозаврите. На планетата има един огромен суперконтинент, наречен Родиния, само че няма как да го видите, понеже цялата планета е скована от ледове. Това е най-голямата ледникова епоха в историята на Земята, така наречената ледникова епоха от типа Земя-снежна топка. Но нас това не ни интересува, просто това е любопитна информация, която винаги се опитвам да си пробутам. Това, което обаче ни интересува, е нещо, което е вероятно, чисто хипотетично, да се е случило в външните части на Слънчевата Вселена, където блуждаещо космическо тяло минава близо до облакът на Оорт, отклонява някоя от кометите, която поема по бавна падаща траектория към сърцевината на Слънчевата система, където милиони години по-късно ще доведе до сътресения в астероидния пояс и ще видим какви последствия има това. Но докато стигнем до там, правим един скок с 500 милиона години напред във времето и стигаме в края на късния Перм, самия край на палеозойската ера. Тогава вече съществува друг суперконтинент, този, който всички ние познаваме, предполагам, така наречената Пангея. От полюс до полюс сушата е свързана, всеки може да, ако имаше хора тогава, всеки може да пропътува пеша разстоянието, стига да може да издържа на отвратителните условия в обширните пустини по това време. И този странен свят е бил дом на животни, които изглеждат доста странно, може би много от вас биха ги възприели като динозаври. Това са така наречените терапсиди от групата на горгоновсиите. И те са господари на планетата по това време. Всъщност, те са наши доста далечни роднини и нямат нищо общо с динозаврите. Те са се хранили с ето тези странни влечуги, наречени париазаври, които са първият опит на еволюцията да създаде 4-крак брониран танк. Общо взето така е изглеждал животът на сушата. Това са били доминиращите животни преди да се появат динозаврите. Само че този свят е бил обречен на не особено приятен край. Става въпрос за най-голямото масово измиране в историята на планетата за последните 600 милиона години. Дълбоко в земната мантия възходящи потоци от разтопена скала започват да си пробиват път към повърхността на планетата и пробиват някъде на територията на съвременен Сибир. И започват едни от най-големите изливания на лава в историята на Земята. Това са така наречените големи лавови провинции, конкретно в случая с Сибир. Тези изливи са наречени сибирски капани. Обхващат огромна територия, почти колкото територията на съвременна Европа, като дебелината на обема лава, който се е излял на повърхността, е с дебелина 2 км. Тоест, представете си, цяла Европа затрупана с 2 км лава. И всички тези изригвания са съпроводени с освобождаването на огромно количество парникови газове в атмосферата, които са довели до едно затопляне. Само че това затопляне е било само началото. То е довело до затопляне на Световния океан
И поради особеностите на суперконтинента Пангея, океанът се е затоплял още по-бързо, включително и дълбоките му части. А в дълбоките части на океана, под формата на кристали, се натрупва газ метан, който е още по-голям парников газ, отколкото е въглеродния диоксид, за който всички знаем. Проблема с метана на дъното на океана е, че той е нестабилен при по-високи температури. И това глобално затопляне води до масивно освобождаване на метан в атмосферата, което допълнително подсилва парниковия ефект. И в крайна сметка океаните придобиват този нездравословен цвят. Земята буквално почва да се задушава. И в резултат на това 90% от целия живот на планетата, както на сушата, така и в океана, просто загива. Не че да ви плаша, но в наши дни имаме удоволствието да наблюдаваме първите етапи от същите тези процеси, които би трябвало да ни светнат една червена лампичка и да се замислим какво правим с своята дейност. И от прахта на най-голямото масово измиране, животът успява да се възроди. Като едни от оцелелите са ето тези подобни на прасета животни, които отново са наши далечни роднини, не са динозаври. Освен тях оцеляват естествено и досадните миризливи предшественици на бозайниците. Но те не ни интересуват. Тези животни не са фокуса на историята, която ще разкажа, защото мезозойската ера принадлежи не на тях, а на така наречените господстващи влечуги или архозаври. Архозаврите са една доста голяма група влечуги, която включва два големи клона. Крокодилски, който води към съвременните крокодили, но в своята еволюционна история е включвал изключително разнообразни, необичайни и интересни животни. На вас как ви звучи топлокръвен крокодил? Или крокодил, който ходи на два крака и има клюн вместо зъби? Въобще е доста странни животни. Другият клон се нарича птичи клон и той включва така наречените орнитодири или птицишиеви архозаври, който от своя страна се дели на две групи. Птерозаври, които повечето от нас познават като птеродактили, и динозаври. Динозаврите са доста необичайни влечуги, които имат редица анатомични белези, които ги отличават от другите животни. Малко по-късно ще дам някои подробности. Те се разделят на две много големи групи, като в момента ви представям традиционното поделение, после в Q&A сесията може да спомена някои по-нови виждания. Традиционно ги разглеждаме като орнитишиеви динозаври или птицетазови, това е групата на различните растениоядни динозаври, при тях пубисната кост е обърната назад, и гущеротазови динозаври, които включват гигантските дългошиести завроподи и хищните динозаври, включително едни малки пернати същества, които наричаме птици. Доста странно, нали? Уж са гущеротазови, а пък птици. Ето така са изглеждали преките предшественици на динозаврите. Дребни животни с дължина около половин метър, изключително дълги крайници. Може би са били покрити с примитивни пера, няма как да знаем със сигурност към момента, но тази възможност съществува. И от тях произлиза цялото разнообразие от форми на динозаврите, които в следващите няколко слайда ще разгледам набързо. Започваме с маргиноцефалите. Това са група растениоядни динозаври, които включват цератопсите или рогатите динозаври. Примитивните цератопси, като този малък клептоцератопс, имат малки костняки, нямат рога, приличат ми на прасета, или поне на динозавърския вариант на прасета. Гигантските трицератопси всички ги познаваме. Другата група са така наречените пахицефалозаври или купологлави динозаври, които съм избрал да илюстрирам с този плоскоглав хомолоцефал. Имаме орнитоподите,
растителноядните двукраки динозаври. Тук попадат игуанодони, също така и хадрозаври или динозаври с патешка човка. Имаме стегозаврите, които между другото са любимата група на динозаври на редактора на книгата на Стив Брусате, така че този слайд е специално за него. Най-интересното за тях е, че стегозаврът общо взето е най-клишираният от всички стегозаври. Останалите негови роднини са изключително интересни. Имат шипове по раменете, много, много странни интересни животни. Имаме и анкилозаврите. Ето това вече са бронирани танкове, ходещи на 4 крака. Те се поделят на 3 големи групи. Нодозавриди, които имат костна броня, но нямат боздоган на върха на опашката, полакантини, които имат костна броня и един много специфичен тазов щит, както и анкилозавриди, които са типичните анкилозаври, които всички познаваме, тези с огромния боздоган на опашката, който е използван като оръжие срещу хищници, като тиранозаврът Рекс. Отново виждаме цялото родословно дърво, понеже вече отиваме в дясната половина. Ето ги завроподите. Това са най-големите сухоземни животни, които някога са бродили по нашата планета. Те са имали скромно начало, започнали са от дребни форми, преминали са през видове като този меланорозавър или платилозаврите и след това достигат познати форми като брахилозавъра, диплодока, бронтозавъра и така нататък. Тук вече навлизаме в територията на хищните динозаври. Така са изглеждали примитивните хищници, най-първите. А този в дясно, мегапнозавъра, е пример защо не трябва да оставаме ентомолози или хора, които се занимават с бръмбари и въобще насекоми, да кръщават динозаври. Понеже са му дали името мегапнозавър, наложило се да го преименуват, което буквално означава голям умрял гущер. Може би е ред някой палеонтолог да кръсти някой бръмбър, малък жив бръмбър, не знам. За да изравним играта. Тероподите продължават да се развиват. Вече имаме видове като крилофозавър, който е живял в Антарктида. Имаме цератозаври като рогопс. Също така и мегалозаври. Най-големите и впечатляващи от които са спинозаврите. Спинозаврът, реално погледнато, е най-големият хищен динозавър. Въпреки, че не може да се сравнувава с тиранозавър, който твърди друго, не знае какво говори. След това имаме алозаври и развитите алозаври от групата на кархородонтозаврите, като този неовенатор. И достигаме до най-интересната според мен група, тази на целурозаврите, като тук попадат всички тиранозаври, като този шансозавър, който е описан от Стив Брусати за науката. Щраусоподобни динозаври, като пеликанимимус, динозаври с огромни ногти, като терезинозавъра, раптори, като балаур, открит в Румъния, съвсем близо до нас, и всички птици. Птиците са развити целурозаврови динозаври. Но какво прави динозаврите специални и какво ги отличава от останалите животни? Белезите са много. Има белези по главата, устройството на шийните прешлини, устройството на предния крайник на рамената кост, но най-типичното за тях е устройството на таза и на задния крайник. Тазът включва повече от два слети прешлина. При останалите влечуги обикновено става въпрос за два прешлина. При динозаврите са 3-4 или повече, което осигурява една стабилност на тялото. И трите кости на таза, хълбочната, седалищната и срамната, се свързват по такъв начин, че образуват празнина, ставна ямка, в която влиза главата на бедрената кост. И по този начин бедрената кост застава вертикално под тялото. И това позволява на животното да се изправи, да има и да може да извършва активно движение, което е голямо предимство спрямо другите животни по това време. Другата особеност е устройството на глезена на динозаврите, което действа на принципа на панта на врата. Това също благоприятства
динамичността на движението и позволява на динозаврите да бягат изключително бързо и да бъдат маневрени. Това е едно от нещата, които им дава предимство пред останалите животни по онова време. Друга тяхна особеност е дихателната система от птичи тип. Може би, ако преди два века знаехме, че динозаврите са имали такава система, щяхме да я кръстим дихателна система от динозавров тип, но птиците са с преимущество. Дробовете на птиците и на нептичите динозаври се различават значително от нашите, по това, че докато ние вдишваме и издишваме, задържайки въздуха в дробовете си, при птиците, при вдишване, въздухът минава през белия дроб и продължава към една система от въздушни михури. Тоест, веднъж приема кислород. И при издишане тези въздушни михури се свиват и изтласкват въздуха отново през дробовете, като белия дроб поема втора порция кислород. Това позволява много по-ефективно, много по-ефективно дишане, много по-ефективен прием на кислород, който да позволява на тези животни да поддържат висока физическа активност и евентуално да еволюират по-бърз метаболизъм, както се е случило. Не напразно птиците, съвременните птици са единствените животни, които могат да поддържат много висока физическа активност на височини от 8 до 10 км, височини, на които мигрират някои видове патици, нещо, което никой бозайник не би могъл да направи. Представете ли си човек да играе футбол на връх Еверест? Без кислородна маска, просто не е възможно. Но птиците са го направили. Динозаврите имаме данни, че също са го правили и реално погледнато птиците наследяват тази особеност от тях. Но откъде сме сигурни, че те са имали тази способност? Понеже в костите оставят следи от тези въздушни мехури. Тези въздушни мехури имат разклонения, които пробиват костите и ги правят кухи. И ние можем да видим въз основа на фосилни останки как тази дихателна система се е развивала с всяка една следваща стъпка по-близо към появата на птиците. Друга особеност на динозаврите е свързана с начина им на растеж. А ние разбираме за техния растеж, като изследваме костите им под микроскоп. Реално погледнато, точно с това се занимавам и аз. И върху това е фокусирана докторската ми дисертация. Това е пререз от вероятно първият динозавър, открит в Африка, ако не се лъжа, т.е. това е най-ранния. И това, което на вас нищо не ви говори, предполагам като картинка, реално погледнато показва костна тъкан, която е отложена изключително бързо, била е богато кръвоснабдена и индикира животно с топ, ако не е топокръвно, то поне с по-високо от обичайното за влечугите метаболизъм. Това вече са кости от българските динозаври, които изследвах по време на дипломната си работа като магистър. Те показват абсолютно същите особености. Богато кръвоснабдени, костни тъкани, индикиращи бърз растеж и вероятно повишен метаболизъм, както и присъствието на структури, наречени вторични остеони, които при влечугите са рядко срещани, но са много често срещани при бозайници и при птици и също са интерпретирани като доказателство за топокръвие. Така че костните тъкани ни показват, че динозаврите са могли да растат изключително бързо, по-бързо от типичните влечуги и е вероятно да са били топокръвни или поне на път да станат такива. И отново виждаме една хубава картинка на Пангея. А тази точка е мястото, където са се появили динозаврите. В югозападна Пангея, територията на днешните Аржентина и Бразилия, там се появяват най-ранните същински динозаври. И въпреки доста доброто им анатомично устройство, по някаква причина те не успяват да избягат оттам. Остават ограничени. Екваторът, този по това време доста ариден пояс, покрит от обширни пустини, се е оказал твърде неприятна среда, за да могат динозаврите да се разселят по планетата. Те са били ограничени до полусухи и по-влажни територии, където са останали вторичен компонент на екосистемите по онова време. Но кой е бил на първо място?
На първо място, най-високо в екосистемата са стояли роднините на динозаврите от крокодилския клон на архозаврите. Хищници, които конвергентно, т.е. по пътя на паралелната еволюция, са изглеждали като по-късните тероподни динозаври, такива крокодилоподобни архозаври, които са имитирали по-късните анкилозаври, т.е. реално погледнато анкилозаврите са имитирали по-рано съществувалите животни, но да, динозаврите са с предимство. Въобще динозаврите са били подчинена, са имали подчинена роля в триаските екосистеми, като пулсовете на тяхното развитие са се случили на два етапа, в периоди, когато климатът е ставал по-влажен и когато първо са се развили растителноядните, второ са се развили и хищниците. И въпреки, че динозаврите са били, образно казано, потиснати от своите крокодилоподобни роднини, те са имали своите мечти, били са подготвени да завладеят планетата и само са чакали шанс това да им се отдаде. И който чака, рано или късно, късметът му се усмихва. Този път късметът се е случил под формата на друго масово измиране. Просто, да, печалбата за един е загуба за друг. Това масово измиране е било провокирано от разпадането на Пангея. Суперконтинентът е взел да се разцепва отново под влияние на тектонските сили и на бликащата от земните недра магма, при което тези изригвания отново водят до един крайно неприятен парников ефект. Този път не умират толкова много организми в сравнение с измирането в края на палеозоя, което видяхме малко по-рано, но умира пряката конкуренция на динозаврите. И вече веднъж видяли се свободни, няма какво да ги спре пред това да завладеят планетата. И този път вече няма пустини, няма суша, няма нищо, което да ги спре и съвсем скоро те стават доминиращата сухоземна форма на живот. Някои от тях изключително бързо добиват гигантски размери. Реално погледнато, това са наистина най-големите сухоземни животни, които някога са бродили по планетата. С китовете е лесно във водата, понеже водата поддържа голяма част от теглото. Могат да станат големи, но на сушата ти трябва да държиш теглото си върху 4 крайника. И въпреки това те стават огромни. Въпросът е как става това? Интересното е, че те постигат гигантските си размери чрез комбинация от примитивни белези и останалата част са развити белези за динозаврите. На първо място динозаврите не дъвчат. Това да не дъвчиш е доста полезно, понеже ти позволява да имаш малка глава. А като имаш малка глава, това означава, че главата не е много тежка и ти позволява да развиеш дълъг врат. Дългия врат вече пък ти помага да седиш на едно място и просто да въртиш като пръхосмокачка и да обираш цялата растителност в района. И т.е. получаваш голямо количество енергия, докато харчиш малко. На всичкото отгоре, те не са, динозаврите нямат воденица. Това, което птиците използват, за да смилат храната и да я задържат дълго време в организма си. Т.е. те са били способни да обработват огромно количество храна. Просто ядат, ядат, ядат и така. Другото, което им е помогнало така да станат големи, освен обилната храна, е факта, че са имали дихателна система от птичи тип. Както споменах, дихателната система от птичи тип е свързана с това, че голяма част от скелета бива олекотен, понеже тази система навлиза в костите и ги прави кухи. И по този начин може да имаме голямо животно с едри кости, които в по-голямата си част са въздух. Останало е точно достатъчно кост, която да бъде механично издръжлива. Всичко останало е като ненужен баласт, който е бил изхвърлен от тялото. Комбинация с бързите темпове на растеж, които имат динозаврите, това води до изключително висока телесна маса и гигантски размери.
общо взето във всяка една група динозаври се наблюдават случаи на гигантизъм. И то хубаво, има големи животни, обаче в някои случаи се стига до крайности. Например, в Северна Америка преди 150 милиона години. Всички ето тези динозаври, които виждате като силуети, са живяли по едно и също време на едно и също място. Това са огромни животни, много по-големи от съвременните слонове и носорози, които минават за мегафауна, т.е. за големи животни. Как са оцелявали, как са успявали да се изхранят, как не са си пречили? Оказва се, че динозаврите са изключително добри в нещо, което е наречено нишово разделение. Разделение на екологичните ниши и също така специализация. На тази диаграма долу можем да видим от ляво надясно какви групи животни са живяли в сухите райони, в полусухите райони и там, където е имало по-висока влажност и повече растения. Просто те са се разпределяли така, че дори да живеят на едно място в съседни райони, да не си пречат, да не се конкурират за ресурси. Естествено, оказва се, че плюс е факта, че по това време нивото на въглероден диоксид в атмосферата е било доста по-високо, а при по-високо ниво на въглероден диоксид растенията произвеждат по-голямо количество листна маса, т.е. има много повече храна за динозаврите. И не стига това, ами и голяма част от растенията се оказват доста по-калорични, колкото сме предполагали. Така че дори в по-неприятни условия динозаврите са имали достатъчно храна, за да захранват от бързия си метаболизъм и да постигнат тези огромни размери. Същото виждаме и малко по-късно, това е реконструкция на Канада през късната креда. И тук виждаме рогати динозаври, анкилозаври и динозаври с патишки човки. И всеки един от тези динозаври се храни с различна растителност, без да пречи на другите. Рогатите динозаври, например, със своите масивни клюнове, са били идеално пригодени, за да се хранят с храстовидна растителност или по-груба растителност, която като клюновете им са позволявали да чупят клони и да поглъщат всичко. Анкилозаврите от друга страна са имали широки човки и са предпочитали по-мека растителност, такава, която е ниско по земята, като папрати. Докато хадрозаврите или птицечовковите динозаври, те са можели да се хранят както високо от дърветата, понеже са имали възможността да се изправят на два крака, така и ниско по земята с папрати. И именно това разпределение на ресурсите позволява на динозаврите да достигнат толкова голямо видово разнообразие и такъв еволюционен успех в продължение на повече от 150 милиона години. Какво обаче става с хищните динозаври? При тях се установяват две интересни тенденции. В еволюцията на хищните динозаври, с всяка следваща стъпка, с приближаване към появата на птиците, общо взето тези стъпки, които показах преди малко, с различните групи, в основата на всяка група, т.е. първите представители на всяка нова група, са все по-малки и по-малки и по-малки от предишните. Т.е. има една тенденция на миниатюризация. Динозаврите стават по-малки, по-леки, по-бързички. От друга страна, ранните хищни динозаври в много случаи имат разни гребени по главите. Например, крилофозавърът има напречен гребен. Дилофозавърът, който предполагам доста от нас са гледали в оригиналния Jurassic Park, като там, между другото, няма нищо общо с истинското животно, също има гребени. Алозавърът има малки рогца пред очите. Цератозавърът има не само рогца пред очите, ами и един голям рог на носа. Това вероятно са били структури, които служат за визуална комуникация или привличане на партньори. Но ние наблюдаваме как в еволюцията на тероподите тези структури започват да изчезват. И въпросът е защо и с какво са били заменени. Най-вероятно били са заменени с пера. Последните няколко десетилетия стана ясно, че перата не са запазена марка на съвременните птици, а са се появили за първи път при нептичите динозаври. Като най-примитивните и прости пера са
единични филаменти, които изключително много приличат на козината при бозайниците или дори на нашата собствена коса. По всяка вероятност те са били използвани първоначално за изолация от влиянието на околната среда и за запазване на телесната температура. Но веднъж появили се, те започват да се усложняват и естествено, щом се усложняват, ще бъдат използвани за нещо друго. И каква може да е следващата роля? Естествено, на половия отбор. Перата влизат в ролята на структури, с които животните да се рекламират, да привличат партньори, като по този начин те вече се установяват стабилно в еволюцията на някои групи и отново започват да служат и за други неща, освен първоначалните. Например, за мътене. Веднъж появили се сложните пера, те водят до формиране на крилоподобни структури при нептичите динозаври и имаме находки, като тази, на динозаври, които са загинали докато са мътили своите яйца. Самата поза на животното, както и някои белези по костите, които показват присъствие на пера, индикират, че перата са били използвани за мътене и инкубация на яйцата. Следващата стъпка, когато вече имаш крила, е докато бягаш, да започнеш тези крила да ги използваш като стабилизатор. Изследвания със съвременни птици показват, че разперването и махането с крила изключително много подобрява баланса и маневреността на животното. И имаме основания да смятаме, че това е била следващата стъпка в еволюцията на развитието на перата при динозаврите. Те са бягали, перата са им помагали за маневриране, някои от тези животни са били добри катерачи, започнали са да се катерят по дърветата и щом скачиш на дърво, трябва в някакъв момент да слезеш. И най-лесният начин е просто да скочиш. И ако имаш пера, дори да не са съвършени, дори да не можеш да летиш, поне можеш да паднеш с стил, т.е. да планираш. И именно така е започнала еволюцията на активния полет при птиците. Динозаврите са падали с стил. Но да оставим за малко птиците. През мезозойската ера, след края на юрата и в началото на периода креда, се случва нещо интересно, което палеонтолозите са нарекли голяма сухоземна революция. Тази революция е свързана с промяна в растителния свят. Въпреки, че така наречените цъфтящи растения се появяват още през юрата, а е възможно и по-рано, те не са доминираща група растения. Но в ранната креда нещата се променят и по-старите покритосеменни растения и голисни започват да отстъпват. Дълги години се е смятало, че тази промяна в флората е довела до измиране при растителноядните динозаври. Днес обаче знаем, че такова нещо реално не се е случило. Няма измиране на големи групи динозаври по време на този преход, просто едни видове биват заменени от други видове. Стегозаврите, по-дребните орнитоподи, брахиозаврите, апатозаврите на късната юра биват заменени от рогати динозаври, анкилозаври, титанозаври и хадрозаври. Животът е продължил без никакви сътресения. И така е продължил до самия край на периода креда. В Южна Америка, откъдето са тези динозаври, е имало огромни равнини, които са били колонии за снасяне на яйца на такива дългошисти животни. Те са били посещавани от време на време от хищни динозаври. В Европа също е имало титанозаври. Това е титанозавър от Франция, от късната креда. В Румъния пък живеят в края на кредата едни от най-странните динозаври въобще, гигантски за такъв тип хищни динозаври, гигантски раптори с по два сърповидни ногти, понеже по един явно не е било достатъчно.
динозаври джуджета, пълна липса на големи хищни динозаври. Ролята на големи хищници е била изпълнявана от птерозаврите, които са били като големи ходищи по земята, штъркили с височина 6 метра, които просто са си хапвали бебета динозаври за закуска. В Монголия пък са живели и такива странни динозаври. Това е динозавър от групата на щраусоподобните динозаври, който в продължение на десетилетия беше известен само от гигантските си ръце, които са с размер 2 метра. Последните години бяха открити два цели скелета. Наистина огромно животно. Около него са живели по-малки щраусоподобни динозаври, бронирани динозаври, роднини на тиранозавъра. В Северна Америка имаме различни хадрозаври, други раптори, като този троодон, който е един, смята се, че един от най-интелигентните динозаври. Това отново са динозаври от Северна Америка, Канада. Имаме центрозавър, който е рогат динозавър, разни други щраусоподобни динозаври, които са описани относително скоро и, за съжаление, не съм им запомнил името. Но картинката е супер и художникът е голям пич. На юг в САЩ отново имаме бронирани динозаври, имаме раптори, имаме пахицефалозаври, тиранозавър рекс, който се промъква от дърветата и естествено възрастният тиранозавър доминира над абсолютно всички останали. Та общо взето това е била картинката в края на кредата. И понеже всичко хубаво трябва да приключи, кредата и тя е приключила. По-рано започнах с разказ какво се е случило в покрайнините на Слънчевата система, чисто хипотетично, преди 750 милиона години. Обаче преди 160 милиона години, може би някакъв фрагмент дошъл от някъде, е довел до нарушение в целостта на един много голям астероид в астероидния пояс, който се е разбил на множество малки парчета. И едно от тези парчета е било запратено на бавен курс към Земята. Става въпрос за една 10-километрова скала, пътувала към планетата в продължение на близо 80 милиона години. И е пътувала, за да се вреже в нея. Светът на динозаврите е завършил с голям трясък и без хепи енд. Ето това е една анимация, която показва какво се е случило в момента, в който астероидът е ударил планетата. С размерите си от 10 км и скорост от около 30 или 40 хиляди км в час, в момента не помня точната цифра, той се забива в земната кора и буквално я обръща с хастара навън. Части от мантията са били изпарени в атмосферата. Формирал се огромен кратер с размери над 150 км в диаметър, който само в рамките на часове се е срутил сам в себе си и е бил пометен от връщащите се наобратно води на Мексиканския залив, които са го запълнили с отложения с дебелина 130 метра. Представете ли си, 130 метра скален пласт, образуван в рамките на минути. Мястото на удара е съвременния Мексикански залив и част от полуостров Юкатан. Кратерът е установен за пръв път близо до едно село, наречено Чиксулуп, и оттам идва името му, Чиксулупски кратер, а съответно астероидът е наречен Чиксулупски импактор. Структурата наистина е огромна, с размери над 150 км, както казах. За първи път е открита в края на 70-те, началото на 80-те години, малко след като се предлага космическо събитие от огромен мащаб, като вероятна причина за измирането на динозаврите, но по някаква причина никой не обръща внимание на тези хора. Повторното откриване на кратера става 10 години по-късно, в началото на 90-те, когато съвсем друг екип открива отново структурата
и след изследване се оказва, че тя съвпада абсолютно точно с масовото измиране, което е познато близо век и нещо на палеонтолозите, но до тогава не се е знаело каква е причината за него. Така какво е станало, като се ударил астероидът? Накратко, нищо хубаво. Това е катастрофа, която от наша гледна точка е изключително трудно да си представим като мащаби. Смята се, че по формата на кратерът и неговите особености, смята се, че астероидът е ударил под нисък ъгъл от юг или от югозапад, което е насочило част от отломките точно към Северна Америка. Наскоро публикувани данни показват, че вътрешното море, което е заливало голяма част от Северна Америка, от самото земетресение, провокирано от удара, което е било с магнитуд над 10, т.е. извън скалата на Рихтер, над 10 вече са толкова големи енергиите, че се обезсмислят да се определят. Тези земетресения са били в състояние да подхвърлят динозаврите във въздуха и в това вътрешно море са се образували цунамита, сидящи цунамита, които са се разплисквали в околните земи, все едно някой тресе вана с вода. Не стига това, ами и всичкият скален материал, който е бил изхвърлен в атмосферата от удара, започва да пада обратно като огнени шрапнели от разтопено стъкло, разтопена скална маса. Всичко това нажижава атмосферата и самия въздух все едно се запалва. В онзи момент цяла Северна Америка, а и големи части от планетата са горяли. Представете си пожарите в Австралия, които бушуваха до преди няколко дни, оголемени до размерите на половината планета. Освен това, ударът е провокирал и вулканизъм в Индия, който няколко милиона години си е цъкал лекичко и е правил проблеми на динозаврите, само че астероида като удря включва на овърдрайв. И вулканите започват да изригват още повече, като изхвърлят парникови газове в атмосферата. Споменах вече цунамита, само че огромното цунами е било в Атлантическия океан, там където е паднал астероида. Бреговете на Европа, Африка, Южна Америка, Северна Америка са били пометени от мега цунамита с височина на вълната между 100 и 300 метра, в зависимост от различните анализи, които са вършени. Огромни части от сушата просто са били потопени в рамките на минути. В допълнение, не стига, че астероидът е голям, че е направил големи поражения, ами е имал и наглостта да падне на изключително неприятно място. Ако се беше забавил малко повече, или пък беше кривнал малко по-встрани, динозаври можеше да има. Само че той решава да удари точно на място, където има скали, наречени варовици, както и гипсови отложения. Което, окей, скали като скали, то навсякъде има скали, той където и да удари, ще удари на скала. Проблема е, че тая скала, когато бъде изпарена, този тип скали, отивайки в атмосферата, те образуват аерозоли, които водят до образуването на киселинни дъждове. Реално погледнато, от небето е валяло разредена сярна киселина и разредена въглена киселина. Това е довело до промяна на химизма на морската вода, на речните води, растителността е била изключително силно засегната. Това е бил моментът, в който са се срутили екосистемите и е започнало масовото измиране. Естествено, самите отломки, хвърлени в атмосферата, са я запрашили, обвили са планетата в гъст облак дим и прахоляк, който е довел до глобално застудяване, което е продължило няколко години. Проблема е, че след застудяването всички тези парникови газове, отделени от вулканите, газовете от разтопените скали, изхвърлени в атмосферата от астероида, водят до внезапен парников ефект. И вече тази рязка смяна на температурите от студено, после към изключително топло, доунищожава каквото е успяло да се спаси преди това от непосредствените последствия от астероидния удар.
В края на кредата загиват 70% от животните и растенията на Земята. Ние обикновено го наричаме измирането на динозаврите, но освен динозаврите измират абсолютно всички морски влечуги, измират птерозаврите, измират голяма група морски безгръбначни, така известните амонити. Огромна част от планктона е съставен от животни, наречени фораминифери. Те са микроскопични едноклетъчни. Били са почти изцяло изтребени. Също така загиват много птици, влечуги. Общо взето, всички тези животни, които виждаме днес, те са оцелелите. И техните предшественици са оцелели не защото са били най-добри или най-пригодени към онзи момент, просто са били най-непретенциозни. Били са в състояние да се хранят с всякакви боклуци, гниеща материя, въобще с каквото намерят. А каквото намерят е било единственото, с което са разполагали. Днес са оцелели костенурките, едни подобни на гущери животни, наречени талтари, крокодилите, братовчерите на динозаврите, гущерите, така противните ми на мен бозайници, и още една група животни. Птиците. Те са били най-непретенциозните представители на динозаврите. Това, което не знаем за тях е, че те също са претърпели големи загуби. Най-разнообразните във видово отношение и най-успешните от еволюционна и екологична гледна точка птици измират в края на кредата, но една част от тях оцеляват, като днес съставляват най-голямата група сухоземни гръбначни животни с цели 10 000 вида. Това е почти два пъти повече, отколкото видовете бозайници, които имаме на планетата. И всеки един от тези 10 000 вида е динозавър. Те са навсякъде около нас. Виждаме ги в паркове, по первазите на нашите прозорци. И са тук, за да ни напомнят за времето, когато динозаврите бяха. Благодаря. Дами и господа, Владо, първо благодаря за страхотната презентация. Както забелязахте, по-голямата част от нещата, които видяхте, бяха негови лични илюстрации. Аз лично съм впечатлен. Искам да ви напомня, че може да задавате вашите въпроси на сайта sli.do с хаштаг Dino. Сега очакваме включване от Стив Брусате. Надявам се да имаме готовност. Стив, can you hear us, mate? Ще се опитам да вкарам шотландски акцент. Стив Брусате от Шотландия. Едва ли ще се справя с тая тежка задача. Срам ме е да призная, че съм едва в началото на книгата, но дори и само увода вече ме грабна. Така че съветвам онези от вас, които не обичат и да четат много, все пак да си вземат книгата, дори и увода само си струва. Така, дами и господа, добре, докато се включим, ще използвам момента да се изпрося нещо. Сега ние се стараем в рамките на годината да правим възможно най-много събития, но и се стараем по-голямата част от тези събития да са с свободен достъп. Разбира се, всяко едно от тези събития изисква своята организация, изисква и някакви средства, инвестиция на време. Така че, освен хората, които вече така щедро ни подпомагат в Patreon, искам да призова всички вас, които харесват това, което правим, също да ни подкрепят кой както може, да ни почерпите по една бира. Дали ще го направите в Patreon или в нашето нововъведение, кутията ни за просия, която сме сложили горе на стълбището. Изберете вашия удобен метод за това да подкрепите
популяризирането на науката в България. Бог знае, че това е необходимо. Това го казах специално за Благой Иванов, който е в публиката. Знае Бог. Така. Доколкото разбрах, Стив е бил в готовност, предполагам, не е отишъл за някаква санитарна пауза в момента, да видим какво точно се случва. Отново само да уточня, разговорът ще бъде на английски. Моля да ни извините заради очевидното неудобство да се прави симултантен превод на живо. Аз лично съм неспособен да го направя ефективно. Виждам, че вече нещо примигва. Hey! Steve! Hey! Welcome to the show! Thank you. And thanks for having me, and hopefully you can see me and hear me okay coming in from Skype from Scotland. Yes, we can see you and hear you well. You are speaking in front of a crowd of approximately 300 people, so behave. There are plenty of children in the room as well. It makes it much less nervous for me if there's 300 people when I can't see any of you in front of me. I'm just staring at my computer. So great. Wonderful. We all have grins on our faces, so you can relax. It's okay. Steve, you have written a fascinating book, and I want to start off with that. Now, your book is it's a New York Times bestseller. You received like raving reviews across multiple publications. It has been it won the Goodreads Choice Awards, and it's been selected for the Smithsonian Science Award Book of the Year as well. Now, we're pretty much the same age, and this makes me question my own life choices. But congratulations on everything that you've done. My first question is, why did you decide to write a book about dinosaurs? Well, first of all, thank you for saying all those nice things. I appreciate it. And I'm just really glad that people have been reading the book, regardless of whether it gets on a bestseller list or gets an award. That's just been really cool. But the real reason I wrote it was because I wanted people to read it all over the world. And so that's why it's very special that it's been translated into Bulgarian and some other languages too. And I just think it's really neat. First of all, I'm really happy with how the book looks. I think Vladimir's cover art is incredible, like all of his art, and it just brings to life a lot of the dinosaurs I talk about. So I'm just so happy that you're all able to read it in your native language. As to why I wrote the book, I've always loved reading books. When I was a teenager and I became interested in dinosaurs and in fossils, I lived in a part of the U.S. and in the middle part of the U.S. that was very, very far away from the places where people found dinosaurs. And so I learned about dinosaurs by reading books, by reading a lot of books, by reading Jack Horner's books and Bob Bakker's books and Carl Zimmer's books and Stephen Jay Gould and Peter Ward and a lot of these great paleontologist science writers. And I think I've always, since that time, wanted to write something myself. I've written some kids' books, which are always fun to write, but it was never quite the same. I really wanted to do something for adults, for people kind of my own age. And I wanted to write something that talked about our new image of dinosaurs, because we've learned so much over the last 10 or 20 years. The time that I've been in the field as a researcher, there are so many other young paleontologists all over the world, including now in Bulgaria, finding dinosaurs, studying dinosaurs, and we've learned a lot more about dinosaurs, how they lived, how they moved, what they ate, how they evolved. And I wanted to try and tell that story and really tell that story to people in general, not just to people who have degrees in science, not just people who have PhDs or people who are doctors, but to anybody who's interested in dinosaurs. And hopefully that's turned out okay, and hopefully people enjoy what I've written. It's interesting that you mentioned your childhood, and I want to mention the beginning of your book when you are talking about how when you were young, and definitely many people can refer to that, when you were young and you were introduced to dinosaurs, they were presented to you and to all of us as sort of a huge, clumsy, not very smart creatures that were ill-adapted to their own environment. Now, how did that perception change during the course of your
work. Yeah, I mean, I remember being in school in the late 80s and really throughout much of the 90s when I was in elementary school. And I didn't care much about dinosaurs then. This was before I wanted to become a paleontologist. I was not one of those young kids that really became obsessed with dinosaurs. That came a bit later. But I do remember those lessons about dinosaurs and what the books in school said about dinosaurs. And the picture of dinosaurs was always of these giant animals. They were usually green or gray colored, so very boring colors. They were fat. They couldn't really move very fast. They were stupid. It was just like they were these ancient idiots that were just kind of sitting around waiting to go extinct. You know, that was the image of dinosaurs. Mm. And now we just know that's absolutely not the case, that dinosaurs ruled the world for well over 100 million years. They were so well adapted to the world. There are so many different types of species. Yes, some were really, really big, the biggest things that have ever lived on land, things that were bigger than jet airplanes. Others were really small. Some evolved feathers and wings and became birds. Some had big brains and keen senses. And so these animals were not failures. They were successes. Dinosaurs are one of the great success stories of evolution. And I think the new image of dinosaurs that we have now, it comes from a lot of the new fossil discoveries. We now do know a lot more about how dinosaurs sense their world, how intelligent they were by, for instance, CAT scanning dinosaur skulls and seeing into the brain cavity and building models of the brains. And we can see the brains were much bigger than we used to think. That's just one example. And there's just so many new discoveries like that. And I think that image of dinosaurs, the newer image, that was presented in Jurassic Park. And Jurassic Park was very, very important. It was something that changed, I think, the public's perception of dinosaurs. But it only got partway there. There are no feathers on those dinosaurs. You know, that the whole idea of dinosaurs and birds, it's touched on a little bit, but the dinosaurs in Jurassic Park don't quite look like the way dinosaurs really would have looked. And so we've continued to learn more things. We now know all of these dinosaurs had feathers. We have beautiful fossils of these dinosaurs. And so nowadays, when we think of dinosaurs, we think of these very active, energetic, intelligent, fast-moving, fast-growing animals, many of which were covered in feathers, had bright colors. The whole image is totally different, and I think that's a wonderful thing. Right. I think one of the gaps in our understanding on how dinosaurs lived is can be found mostly in trying to understand their behavior. This modern paleontology even dared to speculate how these creatures behaved. And what I mean by that is how did they behave socially? Mm-hmm. Were they kind to their kin, to their children? Were they group animals? Did they, you know, communicate? Did they have like a sophisticated forms of communication? What do we know about these things? There's some things that we know, and there's a lot of things that we don't know. And there are probably many things that we will never know. And I hate to say that because as a scientist, you shouldn't normally say, we'll never know that. You know, that shuts off our mind to discovering new things. But when it comes to dinosaurs, these were animals that lived tens or hundreds of millions of years ago. And we only really know about them through the fossils they left behind. And fossils can tell us a lot about what dinosaurs looked like, about how big they were, about how they stood, how many legs they walked on. We can tell from the teeth, for instance, if they ate meat or ate plants. We can tell those kind of things, but fossils don't always give good information on behavior, especially on things like social behavior, but there are some clues. So there are some sites that preserve dinosaur nesting grounds where you have hundreds of nests of dinosaurs full of eggs. So, you know, these must have been dinosaurs that grouped together, the parents grouped together and laid the eggs. And there's evidence for some parental care in those dinosaurs. So that's one example. Another example is there are other sites, what we call bone beds, where you have hundreds or sometimes even thousands of skeletons of the same species of dinosaur, including adults, teenagers, babies, you know, spanning all the ages.
And it looks like these things were made when a flood or some kind of catastrophic storm killed and buried a lot of dinosaurs at once. And the only way that could happen is if they were living together. So that's another example of how sometimes fossils can tell you something about the social lives of dinosaurs, but we will probably never really know how individual dinosaurs acted. You know, what kind of mating dances did they have? What exactly would they do with their offspring? How many weeks, months they would take care of their offspring? Those kind of things. We might never know, sadly, but we can always look for more fossils. We can always interpret fossils, and we always want to compare fossils to modern day animals. When we see something in a fossil that might indicate some kind of behavior or suggest some type of behavior, we can look at the modern dinosaurs that live today, birds, and we can look at the cousins of dinosaurs that live today, the crocodiles, and if they have similar behaviors, we can make a pretty good hypothesis, let's say, that dinosaurs would have behaved in the same way. Or we can combine some remains of dinosaur DNA with the DNA of a frog and we can revive them and observe them. Would you approve of something like that? Well, you know, as a movie and a book, absolutely. I love Jurassic Park. No, I love the film. I remember seeing it in the cinema when I was young. I only read the book for the first time about 5 or 6 years ago, actually, but I liked the book. I think it's a great story. I don't think it's realistic, just because nobody has ever found any dinosaur DNA, not even a tiny little bit, not even one base pair of dinosaur DNA has ever been found. And that's because DNA breaks down so quickly once an animal dies. And believe me, I mean, every paleontologist wants to be the first person to find dinosaur DNA. So people are looking, but they're just not finding. And I think that tells us you just cannot get DNA preserved well for tens or hundreds of millions of years. And then even if you got a little bit, that would be nowhere near a complete genome, which is what you would need to clone a dinosaur. So I don't think it's possible. And I'm okay with that, actually. I think that even if it were possible, it's something that we shouldn't do. And my reasoning for that, it pains me to say that because, you know, I've studied dinosaurs now for 15 years or so. I've spent so many hours, weeks, months, years looking at dinosaur bones, looking at these bones, trying to understand what these things would have been like as living animals. I would love to see a T-Rex alive. From a very far distance, you know, very powerful binoculars. But I would love to see it. I would love to see how an animal that size, the size of a bus with, you know, a jaws that could crush through the bones of its prey, how an animal like that actually lived. And I would love to see if our theories about how it lived, how it ate, how it moved, how it grew, how it took care of its young. I would love to see if our theories are actually true. But I still wouldn't want to bring a dinosaur back to life. Not because I'd be worried that they would get loose and they would terrorize the streets of Sofia or Edinburgh or wherever, but more because I think it would be cruel to the dinosaurs. The dinosaurs had their time. T-Rex lived 66 million years ago in a different world. The temperature was different. The amount of oxygen and carbon dioxide in the atmosphere were different. The plants were different. The animals that it ate were different. So it would really be an alien if it came into our world. And I think that would be really cruel. It'd be like a human trying to survive on Venus, you know? So, and the other thing I would say to that is that these dinosaurs, they had their time. They ruled the world for a long time, and then they went extinct. It wasn't us. I mean, we caused mammoths to go extinct and saber-toothed tigers and giant ground sloths and those animals. We are responsible as a species. But for the dinosaurs, we didn't do it. The asteroid did it. But some dinosaurs did survive the asteroid. Those are the birds. They are still with us today. There are over 10,000 species of birds alive today. They are a dinosaur in the exact same way a T-Rex or a Triceratops is a dinosaur. So I think we should appreciate the birds that we have and not worry about trying to bring back a T-Rex or a Brontosaurus. Right. I always wanted to ask a paleontologist this question. Do you eat chicken? Yeah. Yeah.
You actually enjoy eating dinosaurs. Okay, that's I do. That's cool. Yeah, turkey, duck. Duck's really nice. We cooked goose for Christmas a few years ago. My wife cooked a goose. Pigeon. We'll eat some pigeon in Scotland. There's a lot of game birds like pheasants and grouses. And yeah. Right, some dinosaur goo. Dinosaur eggs, you know, we eat chicken eggs all the time. Right. So it is funny to think about it, though, that, right. You know, dinosaurs are such a part of our lives. And I believe, I could be wrong, but I've read this in a few places that, you know, there are more chickens on Earth than any other type of animal, or at least any other type of, you know, advanced animal, let's say any type of vertebrate or tetrapod. I think there's something like 20 billion chickens on the planet because they're used in agriculture. We eat them, we use their eggs. So there's more dinosaurs alive today than there probably ever were during the Mesozoic era, if you think about it that way. All right, that's a horrifying thought. Thank you for that. All right, Steve, I understand that you're a busy man. Just as a last question, what is it that you want your readers to take out, you know, from the book? As a sort of an essence, you know, as well, it's this good question. You know, I never really want to tell readers what to think. I think one of the things is when you write a book like this, or really any book, and you put it out there, you just hope people will read it, and you hope that they'll enjoy it. And you know, you don't want to tell them what to make of it. But I would say, you know, I hope people reading the book see dinosaurs as fascinating animals. I hope that people reading my words about dinosaurs become amazed about dinosaurs the way that I am. And I hope that people understand why dinosaurs are important, why we want to know about dinosaurs, how they tell us about the history of our world, how the Earth has changed over time, how extinctions happen, how they tell us about what the world was like before humans were around. But really, I just hope people reading it have fun. I hope they learn some new things. I hope for many people it brings them back to their childhood when they were learning about dinosaurs in school or reading kids' books on dinosaurs. And I hope that people read it and think, hey, evolution, the Earth, these are really cool things, and they have changed so much over time, and we are still learning so much more. And I do hope that some younger people read it. I mean, it is a book more for adults, but teenagers can certainly read it. And even some advanced readers, you know, 10, 12 years old, I hope they read it and say, hey, this field of paleontology is really exciting. Mm. There are still so many more fossils being found. It's not that all the dinosaurs have already been found. No, people are finding more than ever before. A new species is being found every single week on average nowadays. 50 new species a year. And there are people, especially young people, all over the world finding dinosaurs. That's why we are finding so many new fossils. That's why we are learning so many new things. It's not just, you know, little boys growing up in America or in the UK or in Canada that become paleontologists like it used to be. It's now people all over the world. It's young girls as well. Almost all of my students are young women. And it's people in China and Argentina and Brazil, these enormous developing countries that are opening up to the world, building new universities, building new museums. And it's places like Bulgaria in the heart of Europe, you know, places where people used to think, oh, there's no dinosaurs here. Right. But that turns out to be wrong. So I hope that younger people can get some inspiration and know that there is still a whole lot to find out there. And we are still learning so many new things. And if they want to become a paleontologist, they will have a chance to discover new dinosaurs and to learn new things too. Excellent. Well, Steve, thank you very much for tuning in. I wish you success with your book. You already have. Thank you. I'm sure the book will be successful in Bulgaria as well. Thank you very much, Steve. Bestseller list, but maybe we'll go there. Thank you. Have a good night, Steve. Okay. Thank you very much, and good luck with everything, Vladimir. I'll talk to you later. And watch for Vladdy. Great things coming from Bulgaria in terms of that. Thank you, Steve. Thank you. Cheers. Thank you. Изглежда срамежлив, много е сладък. Благодаря, господа. Да. Добре. Вало, заповядай. Време за дискусионната част. Мисля, че има около 40 въпроса в Сидо. Не знам как ще успеем да покрием. Супер.
да покрием всичко. Ще се опитам да съм бърз. Да, сега ние с теб записахме един подкаст преди известно време, в момента може да бъде, да бъде открит там, откъдето хората слушат подкасти, да. В който разговаряхме за твоите лични открития и за твоята работа конкретно в, в България. Ага. Доколкото знам от теб сами и от твоята биография, като част от дипломата ти работа, ти непосредствено си допринесъл за това да открием ново находище на динозаври в България, нали така, в Трън? Ами, по-скоро индиректно, защото дипломната си работа аз изучавах първата находка, която беше намерена в Трън. Тя беше намерена от един палеонтолог-любител, който се казва Андрей Цонков. Той години наред е държал находката в тях си, но в един момент по някаква причина решава да я занесе на познати в Музея Земята и хората за определене. Оттам нямат специалисти по фосили, пращате в Софийския университет, тогава попадна в ръцете на моя научен ръководител Дочо Дочев и с него взехме да работим. Аз тогава изказах предположението, че може би принадлежи на динозавър, с оглед на това от кой район идва и какви са скалите там. Можеше да е от морско влечуго. Единственият начин да разберем, понеже костта беше твърде малък фрагмент, за да кажем по нейните особености от какво животно идва, единственият начин беше да изследваме костната хистология. Тоест да разрежем костта, да направим микроскопски препарат и под микроскоп да започнем да изследваме тъканите и на базата на тъканите да разберем сухоземно животно ли е, животно, което живее във водата ли е, дали е студенокръвно, дали е топокръвно и на базата на изключване и множество сравнения с публикувани данни да ограничим кръга. И реално погледнато аз тогава успях да огранича възможностите до титанозавър. Титанозавър? Титанозавър, да. Това са група дългошиести динозаври, които се появяват в края на юрата и са най-многобройната група завроподи за цялото им съществуване и най-вече през кредата. Те включват някои от най-малките дългошиести динозаври, като тези открити в Румъния, така и най-големите сухоземни животни, които въобще съществували, гиганти като аржентинозавъра, патаготитана и разни други, които са достигали 37 метра, например, и тегло от 50-60 тона. И след като аз успях да определя предполагаемо каква е тази кост, отидохме на терен да намерим находището, но беше станало свлачище и не успяхме да стигнем до място, където беше намерена костта. Бяхме поканили, заедно с Дочо, бяхме поканили Латинка Христова от Природночния музей, с която лятото имахме, участваше в събитието на Рацио, където направихме една дискусия за преисторическия свят. И години по-късно тя на няколко пъти посещаваше района в опит да намери находището и през 2017 успя да го намери. Намериха още кости. 2018-2019 правихме експедиции там. Вече разполагаме с материал, който в момента изследвам. Така че моята работа беше до толкова полезна, доколкото показа, че това е третата находка от динозавър в България и даде мотивация да се започне да се търси целенасочено там в района, откъде точно идва тази кост и дали ще има други кости. Окей, на базата на досегашните открития, които сме направили, какви изводи можем да изведем? Какъв тип динозаври са населявали нашите земи и защо такъв тип динозаври конкретно? За този момент единственото, което мога да кажа е, че вероятно в находището имаме няколко вида динозаври. Ако приемем, че моята интерпретация, която се основава само на хистология, това не е много сигурен метод по принцип за идентификация на фосилите, ако приемем, че наистина става въпрос за титанозавър, това е един вид. Имаме вече данни за присъствието на двукрак кръстеноядан динозавър, някакъв орнитопод, дали е по-примитивен, дали е хадрозавроид, на този етап не можем да кажем. Надявам се с помощта на Стив след време да имаме отговор на този въпрос. Говори ми с размери също. Това ми е на мен интересно. За малки динозаври ли говорим? За малки динозаври говорим, подобни на тези, които са живели в Румъния и в Унгария в края на кредата. Причината да са малки е, че не е имало голяма по площ суша по това време по нашите зими. Става въпрос по-скоро за вериги от вулкански острови, по-малки изнесени над морската повърхност земни маси, които са били обитавани от тези динозаври
и в такава ограничена среда просто няма как да еволюира голямо животно. Най-вероятно те са попадали на тези острови по време на ниско морско ниво, когато са мигрирали от по-големите земни маси. След това са били хващани в капани под натиска на средата. Единственият начин да оцелеете всяко следващо поколение да става по-малко и по-малко. А това се постига сравнително лесно, защото просто естественият отбор си върши работата. Да. Големите животни не успяват да се изхранват, отпадат, стават все по-малки, по-малки и по-малки. И в това отношение нашите динозаври вероятно са типични за тези, които се очаква да бъдат открити в района. Вече видово как седат нещата или поне какви групи са представени, предстои да уточним и това може да ни даде интересни данни по отношение на въпроси, свързани с това как тези животни са се разселвали и са мигрирали, в смисъл откъде са идвали, дали са идвали от Европа и са продължавали някъде към Азия, дали са идвали от Африка или от Азия на път към Западна Европа. Това са неща, които се надявам в близките години да можем да отговорим, стига да намерим още повече фусили в Трън. Интересно, понеже си геолог, значи България тогава е изглеждала, или поне териториите тук на Балканите, е било по-скоро тип архипелаг с много малки острови и така нататък. Да. Абсолютно си прав, точно така е. Даже за цяла Европа е прието да се нарича къснокреден европейски архипелаг. Не само нашите части, просто цяла Европа е била острови с различни размери. Просто тук при нас самата геоложка история и обстановка е малко по-сложна, понеже става въпрос не за една голяма континентална плоча, а за няколко малки микроконтинентални плочи, всяка която се подпъхва под някаква друга, затварят се морски басейни, отварят се други и геологията е доста сложна и имаме само някакви малки островни вериги. Да. Окей, сега няколко въпроса за динозаврите конкретно. Интересен въпрос е, можем ли да разпознаеме дали чрез хистология, дали наблюдавайки костна структура или по всички възможни начини, които имаме, да определим какъв е бил полът на съответния динозавър. Това е... И друго като допълнение към въпроса, дали знаем дали съществува полов диаморфизъм при тях? Това считам го за два въпроса и двата са супер, да. Супер готини. През годините имало различни хипотези, по които да се различават половете при динозаврите, понеже при някои откриваме по-грацилни или елегантни форми, докато също така се откриват и по-масивни форми. И, нали, е прието, че в началото се е приемало, че едните представляват женски индивиди, другите мъжки индивиди. Разлики в размера също са приемани за признак за диморфизъм, обаче с натрупването на данни става ясно, че не е толкова лесно. Нямаме никакви убедителни данни, по които да различаваме мъжки от женски динозаври, с изключение на тези, които са получени от костна хистология. И то само по отношение на женските индивиди. Причината е, че женските динозаври, подобно на птиците, съвременните птици, които са единствените гръбначни, които формират така наречената медуларна тъкан, женските нептичи динозаври също са формирали такава тъкан. Това е временно съществуваща тъкан вътре в централната кухина на костите, която се образува преди овулация, с цел да служи като резервуар за калций, от който да се използва материал за направата на яйчените черупки. Птиците постоянно отлагат такава кост в костите си и имаме случаи, в които динозаври са изследвани хистологично и е открита точно такава кост. И за тези динозаври можем да кажем, че са били женски и са загинали малко преди да снесат яйца. Но оттам нататък нямаме абсолютно никакъв надежден начин да определим дали един динозавър е мъжки, дали е женски. До голяма степен това се дължи и на факта, че ние нямаме достатъчно голям набор от представители, които да ни дадат цялото разнообразие в една популация. В много случаи ние разполагаме с един фусил от един вид или два-три фусила, но те не са представителна група. Няма как да видиш вариациите в даден анатомичен белег, за да си направиш сметка дали принадлежи на мъжки или на женски. Браво, бе, момчета. Така. Та, хистологията в това отношение е много, много полезна. Да. Презентацията завърши много интересно с този емблематичен звук, който издава тиранозавър в края на филма на Jurassic Park. До каква степен начина, по който са звучали динозаврите или можем да ги чуем в днешно време по филмите, е дива спекулация и до каква
степен всъщност можем сравнително точно да определим как биха звучали те? Мисъл, въобразяваме ли си, че така звучат? Боли ме да го призная, но колкото и да ми е любим този рев, който чухме на финала, който между другото е от финалната сцена с тиранозавъра в първия Jurassic Park, когато пада банера с надпис, когато динозаврите властваха над земята, за това и го подбрах така да е символично, няма абсолютно нищо общо с това как е звучало животното. Ние на базата на някои анатомични белези можем да предположим какъв е бил звуковият апарат на тези животни и изглежда, че подобни високочастотни звуци и ревове, които сме свикнали да чуваме по филмите, не са били по способностите на динозаврите. Те са издавали по-скоро нискочастотни звуци, тътнищи, от които направо да ти се разтресат костите, да усетиш как вибрират. Затова съдим по устройството на вътрешното им ухо, понеже то се оказва, че е пригодено точно за приемане на такива нискочастотни звуци, както и отсъствието на мисля, че се наричаше фаринкс, което е структура при птиците, която им позволява да правят тези свои многосложни песни. Mm-hmm. При динозаврите този орган го е нямал. Те не са можели, да, не са можели да издават такива сложни и високочастотни звуци. Ако някой е чувал съсканията на някои големи земни птици, като щрауси, емута и казуари, най-вероятно едрите динозаври са звучали по някакъв подобен начин. По-скоро са съскали, тракали са с челюсти, бучали са, но не са ревяли като тиранозавъра в Jurassic Park. Добре, имаме въпрос от Исус. Он си. Не знае. С него не се разбираме добре, дано да не е Исус, въпрос. Това със сигурност не го заслужаваше, човече, извинявай, възползвах се. Беше ефтино включване. Така... Ето с този Браво. Исус може да се разберем. Та въпросът на Исус е в апогея на големите динозаври, на тези чудовища, които познаваме и които толкова харесваме, ти кой вид би си избрал да бъдеш, за да имаш най-голям шанс да оцелееш в тази епоха? Това е доста труден въпрос. Понеже динозаврите, независимо дали растителноядни или хищни, не са имали лесен живот. Както казва Томас Холц, един доста популярен американски палеонтолог, животът през мезозоа е бил евтин и лесно заменим. Реално погледнато, много малка част от динозаврите са достигали зрялост, но въпреки това, за да има максимални шансове, може би бих казал завропод от тези гигантски дългошиести динозаври, може би брахиозавър или жирафа титан, който е африканския брахиозавър. Това е съвременното име, което използваме за него. Понеже това са дълговратите, дългопашати, с дълги крака, подобни на колони. Просто защото след като минеш един определен размер, освен ако не се разболееш или от старост... Или не те врасне метеорит. Или да, не те врасне метеорит. Кой е най-възрастният индивид, който сме откривали? На базата на хистологични данни можем да установим възрастта и най-възрастните динозаври изглежда са на около 40 години. Това са тези, за които имаме намерени фусили. А това са големите индивиди или малки? Възрастни, скелетно зрели животни. Обикновено повечето динозаври, включително и най-големите, достигат скелетна зрялост около 20-22 години. Mm-hmm. Горе-долу както ние. Оттам нататък вече те са възрастни индивиди и в костите им се образуват годишни кръгове, които са резултат от периодично спиране на растежа. Като при дърветата? Като при дърветата, да. Това е свързано с смяната на сезоните и достъпността до храна. И на базата на тези кръгове, като ги броим, можем да кажем каква е възрастта на животните и най-възрастните животни, както растеноядните завроподи, тези дългошиестите, за които говорим, така и тиранозаврите, най-възрастните представители, за които имаме данни, са на 40 години. Може да са живели и повече, просто не сме намерили техни фусили. И понеже животът е бил евтин и повечето динозаври са умирали млади, ние нямаме напълно ясна идея колко са достигали най-големите, най-възрастни животни в една популация. Mm-hmm. Тоест това, което имаме, е някакъв по-скоро среден размер или
нещо такова. А какво можем да кажем за водната фауна по това време? Какво се случва в океаните по това време? Имаме ли водни динозаври? Интересното е, че динозаврите никога не успяват да развият водни форми. Няма водни динозаври. Тези, които стигат най-близо, са спинозаврите, които имат полуводен начин на живот, и няколко групи птици от съвременните. Това са пингвините, които също имат полуводен начин на живот. Това е максимума, който са достигнали. Причините не са ясни. Някои твърдят, че вероятно се дължи на факта, че динозаврите, при тях няма живораждане. Снасят само яйца. А за да станеш напълно воден, а ето това е спинозавъра, съвременна реконструкция. Това, доколкото знам, е любимият ти динозавър, нали? Не е любимият ми динозавър. Не, аз от Jurassic Park 3 имам сериозни проблеми с този динозавър, понеже беше доста преекспониран. Динозаврите, заради това, че са снасили яйца, не са успели да се адаптират изцяло към водната среда, а според мен, защото в океаните по това време вече тези ниши, които те могат да заемат, са били заети от други влечуги. Имаме влечуги, които са представители на различни групи, които не са динозаври, но обитават морето. Това са плезиозаври, тези дългошиести морски влечуги, които приличат на завроподите, но имат перки вместо крака. Плиозаврите, които имат масивни големи черепи и са хищни, ихтиозаврите и после мозазаврите. Реално погледнато, когато плиозаврите, тези големи хищници, изчезват, има малък промеждутък, в който ако някой динозавър е успял да се набута в тая среда, вероятно е щял да стане воден. Само че те явно не са могли да го направят и след това се появяват мозазаврите и ни големи морски влечуги, които видяхме последно на голям екран в Jurassic свят, тези новите филми. Те са доминиращите хищници по това време. Роднини са на варани, на змии и доста далеч от динозаврите. Окей, само една крачка, не назад, ами направо в самото начало, защото ако аз видя такова нещо, както всъщност си говорихме и по време на подкаста, нали, когато ти ми каза, че това нещо не е динозавър, ми разби детските, защото на мен пък точно именно морските създания ми бяха най-любими. Те са готини. Коя е разграничителната линия между това, кое е динозавър и кое не е? Ами, разграничителната линия е общо взето същата, която е при всички останали групи животни. Има характерен набор от белези, които отличават тази група от всички останали групи. Кои са тези белези? По отношение на динозаврите, белезите са някои особености на... Ще почна от главата и ще карам нататък. Особености на скулната кост, начина как се свързва с тези останалите кости, които са по-назад в черепа, особености на шийните прешлини, особености на рамената кост, която е тук горе в рамото, имат много голяма структура, доста добре изразена за разлика от повечето влечуги, която се нарича делтопекторален гребен и за нея се захваща цялата мускулатура на рамената и на гръдния кош. Другото, което е устройството на таза, това, че имат повече от два прешлена, които са слети в една обща маса, която дава здравина и основа на целият таз и въобще на цялото тяло да сиди изправено. Отворената ставна ямка на бедрената кост, бедрената кост с извита глава, която влиза под прав ъгъл в ставната ямка и позволява на кръка да е изправен надолу, и устройството на глезена. Общо взето това са седемте белега, които са дефиниращи за динозаврите като цяло. Всички динозаври имат тези белези, а другите животни, дори техните най-близки роднини, които се наричат научно не динозаврови, динозавроморфи, ги нямат. И няма морски динозаври. Няма това морски динозаври. Okay. Единствените летящи динозаври са птиците, птерозаврите не са динозаври. Те са им първи братовчери. Окей, понеже тук вече има два въпроса по отношение на теорията Sex Lake. Можеш ли да обясниш каква е теорията Sex Lake? Не. Ужас. Sex Lake е много яко. Ако може да пуснете кадъра от Jurassic Park с динозаврите от езерото. Точно така се чувствам и аз. Какво става? Sex Lake, това стана мем в онлайн пространството и се дължи на
ще го кажа абсолютно откровенно, откачените идеи на един професор, който дори не е палеонтолог, но е популяризатор на науката в Великобритания. Брайан Форд. Брайан Джей Форд, да. Някой, ако иска да се запознае с дебата, има го онлайн, но да погледне и контрадебата. В смисъл, от другата страна, лекцията на Дара Найш. Има поне двама души тук, които могат да спорят с теб. Просто да види как го разбива от всякъде. Въпросният Брайан Форд излиза с хипотезата, че учените от началото на 20 век са прави, динозаврите са тъпи, глупави, прости животни, които не могат да съществуват на сушата, въпреки абсолютно всички анатомични и геоложки данни, които ни показват, че са живели на сушата. И би трябвало да обитават езера. И в тези езера те са правили абсолютно всичко, включително и това да се размножават. Защото само водата би могла да поддържа теглото им и те да могат да копулират. Просто, което на мен ми е странно, защото това показва, че на този човек малко му липсва въображение, защото динозаврите на сушата се справят супер. Както и да е. И в края на кредата той твърди, че тези езера за размножаване, както бяха наречени шеговито sex lakes, присъхват. И съответно динозаврите не могат да се чифтосват, няма къде да живеят и в един момент затова умират. Реално погледнато, той човек с тая книга неговата, която стана бестселър и в момента има второ или трето издание, аз съм потресен как това е възможно, се опитва да върне палеонтологията на динозаврите в 30-те и 40-те години. Надявам се никога тази книга да не излиза на български, за да си дават хората парите за глупости, така че, приятели от Сиела, моля ви, тази книга просто не съществува. Там има сериозен контрол, това няма да се случи, така че можем да сме спокойни. Да. Но секс лекси са супер яки, смисъл, аз съм абсолютно за меметата. Сега последно, динозаврите топлокръвни, студенокръвни, консенсус е... Мен, ако ме питаш на базата на това, което съм чел по отношение на костна хистология и това, което виждам аз в костите, които изучавам, динозаврите приличат повече на бозайници и на птици. Растяли са като топлокръвни и активни бозайници и птици. Костните им са тъкани са като на такива животни, различават се значително от студенокръвните според мен. Ако не всички, то поне по-голямата част от динозаврите са били или топлокръвни, или на път да станат топлокръвни. Проблема е сложен. Различни учени, които специализират в различни направления, гледат на него от различни посоки. В някои отношения има противоречиви данни. Много от хората говорят за нещо, което е наречено мезотермия, т.е. състояние, което е между ектотермията или студенокръвието и ендотермията или топлокръвието. Но според мен, не знам, за мен не е много убедително и съм по-склонен да смятам, че тези животни са по-скоро топлокръвни. И интересното е, че хистологията показва, че дори крокодилоподобните архозаври в началото, когато се появяват през Триаса, преди да се стигне до появата на групата на съвременните крокодили, са били доста активни животни. Именно и за това са били доминиращи над динозаврите и една част от тях изглежда също са експериментирали с топлокръвие. Така че е много възможно тези повишени нива на метаболизъм, които за момента повече или по-малко стават хипотетични, да се появяват още при общия предшественик на крокодилови архозаври и динозаври и птерозаври. Окей, но тогава веднага следва въпроса как подобни огромни създания са се охлаждали. Като хипопотами са се топили в секс лейкс или... Ами, по принцип аз си обяснявам, това наистина е сериозен проблем. И има предложени различни обяснения. Аз лично си го обяснявам с факта, че при динозаврите самият телесен план е такъв. Те имат обикновено дълги вратове, дълги опашки, дълги крайници. Това води до по-голяма площ на тялото. А колкото по-голяма е площта на тялото, толкова повече топлина излъчва. И ако имаш един бозайник с едно тегло, и което генерира определено количество топлина, и един динозавър със същото тегло, което генерира същото количество топлина като бозайника, динозавър ще губи повече топлина и ще се охлажда по-ефективно, защото просто има по-голяма повърхност на тялото и крайниците му са силно издължени. То е
както е с измръзването. Когато започне да измръзва човек, първо му измръзват пръстите, които са най-тънки, най-издължени, носа и така нататък. Това е единия вариант. Другия вариант е просто с структури, които са подобни на тези при съвременните птици. Имали са много сложно развити синуси в главата, които са можели да служат както за загряване на въздуха, така и за охлаждане на мозъка. Даже наскоро имаше едно изследване, което дори мисля, че пуснахте на страницата на Рацио онлайн, за това, че тиранозаврите едва ли не са имали вграден климатик тук отгоре в, в горната част на черепа, където определен тип тъкан, изключително богато кръвоснабдена, е служила за, за охлаждане. Оттам е минавала горещата кръв, отделяла се топлината и след това е продължавала надолу. Така че със сигурност са имали някакви механизми, какви точно не можем да знаем, но не мисля, че студенокръвието е обяснение, което би ни помогнало да решим този проблем. Окей, един друг въпрос, който е много интересен и особено имайки преди, че ти си художник, който изобразява динозаври, е как за Бога ние знаем какъв цвят са били? При положение, че нямаме съхранени меки тъкани, нали така? В последните години стана ясно, че някои микроскопични структури, които отговарят за пигментацията на, на перата, на козината, дори на кожата, оцеляват в процеса на фосилизация. Те се наричат меланозоми и различната форма на меланозомите отговаря за различен цвят. И използвайки данни от съвременните животни, когато палеонтолозите изучават фосилизирани пера от динозаври, те могат да установят каква е формата на тези структури, ако са запазени, и по този начин да кажат, че в тази част от тялото, конкретно този тип пера, са имали определено отцветяване. Тук естествено го има и проблема, че тези данни могат да не бъдат много точни, понеже все пак тук говорим за милиони години продължителност, откакто тези динозаври са загинали и фосилизирани. Били са погребани в земята, където са подложени останките им на голямо налягане, на температура, и в някои случаи налягането и температурата водят до деформация на тези клетъчни структури. И реално погледнато, някой път е трудно да се потвърди дали структурата, която наблюдаваме, отговаря на оригиналната форма на тази структура. Mm-hmm. Тоест, дали, например, приживе, ако цветът е бил черен, температурата и налягането не са променили формата на структурата и тя в момента да ни казва, че цветът е бил кафяв. Mm-hmm. Тоест да дава лъжлив сигнал. И другото, което е, че в повечето случаи цвета при животните може да има и по-сложен происход, като върху тези пигменти вече се наслагват и така наречените структурни цветове, където вече играе роля и захващане на, на въздушни молекули, които причупват светлината по определен начин и могат да дадат цветове, които просто няма как да бъдат запазени в усилите. Именно това е едно от нещата, които мисля, че Стив спомена преди малко. Има някои детайли, които просто завинаги са загубени в нас в дълбините на времето, но пък същевременно има и много други, които можем да разберем. На този етап се смята, че има около десетина динозавра, за които можем да допуснем каква е била същинската им окраска, какво е било цветяването, което за палеоилюстратор като мен е супер. Аз нямам проблем с това, че науката ми ограничава. Значи с две думи си измисляш, така ли? В някои случаи да, но все пак се стремя в подбора си на цветове да следвам някаква логика. Ако имаш едро животно и това животно изпълнява някаква роля в екосистемата, нормално е да се съобразиш с тази роля и да я вземеш предвид, когато рисуваш динозавър. Сега си да искам да направя някакъв такъв червен тиранозавър на жълти точки с бели ивици и така нататък, не е сериозно. Нали? Все пак е хищник, който трябва да, да дебнеш. Ти избира някакъв по-землист цвят, нещо по-тъмно. Или дори да има шарки, тези шарки пак ще отговарят, нали, на, на, тази, на тази идея. Вече ако искаш да подходиш по-диво към реконструкцията, винаги можеш да използваш половия отбор. Това е супер начин за по-спекулативни реконструкции. Ще му сложиш някакви по-ярки цветове по главата, което много животни го правят и днес, и влечуги, и птици, дори бозайници.
ако има някаква по-особена структура, може да я направиш малко по-шарена, защото тя вероятно е служила или за комуникация, или за привличане на партньори. Така че варианти има, но винаги водеща трябва да бъде научната акуратност и придържането към научните данни, поне това е, което аз се опитвам да правя и колегите, които, за съжаление, аз прекъснах презентацията преди да пусна слайда с имената на художниците, които бяха включени в презентацията. Именно това правят и те, тези, които сериозно подхождат към палеоилюстрацията. Къде можем да видим малко повече от твоите илюстрации? Имаш ли си Инстаграм? Не знам. Да, благодаря ви, че пуснахте този слайд. Само да отбележа, че това са колеги, които бяха включени в презентацията. Те напълно така доброволно и безвъзмезно ми позволиха да ползвам техни рисунки, за да може да се пренесем всички за малко в света на динозаврите. Ако решите да ги подкрепите, посетете сайтовите им, купувайте принтове, следвайте ги в Patreon и помнете, че живите художници имат нужда от подкрепа, на мъртвите пари и подкрепа ни им трябват. А на въпроса къде могат да бъдат открити мои неща, имам галерия в DeviantArt, тя е малко старичка и въобще този сайт замира, обаче аз като динозаврите нещо не искам да се прехвърлям в нови територии. Имам и личен сайт, ако напишете Владимир Николов PaleoArt на латиница, със сигурност ще го намерите, но той не е апдейтван от няколко години, така че трябва да се стегне и да си го оправя. Иначе пускам в Facebook и общо взето това е. Чудесно. Владо, благодаря ти много за това участие. Аз също благодаря. Аплодисменти, дами и господа. Благодаря за присъствието. Okay, one of us will have to go. Окей. Дами и господа, не изпроводях само няколко думи за следващите неща, които ще правим. Както казах, открихме сезон 2020 година. Надяваме се и за следващите ни евенти да имаме възможността да си сътрудничим с StreamerBG, които предоставят много високо качество на директен лайв стриминг на нашите събития, за да могат повече хора да ни гледат, така че благодарим на Streamer. Какво ми даде? Това не работи. Може ли да цъкнете нещото, ако обичате? Следващото ни събитие, което предстои, е на 29-ти този месец и... Т.е. за тайния живот на прилепите с доктор Хелиана Дондарова ще си поговорим за живота на тези много интересни бозайници. Оказва се, прилепите са най-голямата част от света на бозайници. Повече от половината бозайници на планетата са всъщност прилепи. Вариациите, които видях в нейната презентация, бяха изключителни и така варираха от ужасяващи до изключително сладки, така че съветвам ви да дойдете на това събитие, обещава да е изключително интересно. Отново на тази сцена, извинявам се, 28-ми е датата, отново в 7 часа. Също така, както казах по време на интерлюдията на паузата, преди да се свържам с Стив, правим близо 40-50 събития в рамките на годината, като немалка част от тези събития са и платени. Имате възможност сега да се възползвате от нашата оферта. До 5 февруари са валидни нашите рацио пасове. Може да си купите такъв билет и да съответно да получите достъп до всичките ни събития до края на годината, включително и двата големи евента, които се случват през пролета и през есента. Васи, нещо искаш да добавя? И тук могат също да си закупите сега на място, както и отново да добавя, както и книгата на Стив Брусате с илюстрациите на Владо Николов, също могат да си купят тук на място. Последно, преди да си кажем чао, господа, отново да благодарим на хората, които ни подкрепят в това, което правим през платформата Patreon. Тук има наши приятели и сме, да кажа, и роднини, Асена Цончева ми е балдъза. Така че се надявам се палитрата от хора малко да се разшири и да не сме само приятели и роднини. Така че ако харесвате това, което правим, може да ни помогнете както през Patreon, така и тук на място. Кутията вече горе я споменах. И разбира се, може да отидете на сайта RatioBG, където може да видите всички наши събития. Има съответно линкове към подкаста, който записваме. Стараем се всички гости, които имаме на събитията, да проведем един хубав разговор в подкаста, но има и много повече.
Имаме също така и онлайн магазин, господа, следващата визия, ако обичате. Също така имаме и онлайн магазин, имаме календар с всичките ни събития, там може да откриете и нюзлетър с интересни научни новини. И разбира се, да ни следвате и в Facebook, където да получавате своевременна информация за всичко, което правим. С това приключвам, дами и господа, благодаря ви много, че бяхте отново с нас. Желая ви хубава вечер.